Имаше едно момче, което всеки ден след училище не отиваше директно да играе игри. Сядаше в малката си стая, пълна с листове, скици и идеи и си повтаряше: някой ден ще имам собствен бранд. Една вечер негов приятел му писа, че на следващия ден има важно снимане за клип, но изобщо не се чувства уверен как изглежда. Беше пробвал какво ли не, а косата му все не ставаше както си я представяше. Момчето не направи голям проблем от това. Просто извади от раницата си един от гребените, които напоследък тестваше за свои проекти, подаде го на приятеля си и каза: пробвай с това. Не е магия, просто малък детайл. На следващия ден клипът мина супер. Приятелят му беше по-спокоен, по-уверен и дори се усмихваше пред камерата. Нещо, което рядко правеше. Най-интересното обаче не беше самият гребен. Беше чувството, че една дребна идея, родена в малка стая, може да помогне на някого да се почувства по-добре. И точно за това момчето реши да продължи. А ако и ти искаш да оправиш визията си с един малък, но важен детайл, можете да ни пишете на лично за гребени. Ще ти помогнем да избереш точния модел за твоя стил. Бързо, лесно и без излишни приказки.